Уважаеми съграждани, има дати, които са изписани с златни букви в летописната книга на всеки народ. Те оставят своите следи в националната памет, разкъсват времето на епохи, извисяват се и проплясват с пламъка на мълнии в тъмнината на миналото. 3 март, датата на дълго мечтаната свобода на България. 3 март, превърнал се в ден, на който си припомняме дългия път, изминат от нашите предци, за извоюване на най-святото за един народ, неговата свобода. На днешния ден, преди 139 години, бе възродена българската държава. Честит национален празник на Република България! За мен е чест да представя официалните лица и гостите на празника. Кмета на община Троян, госпожа Донка Михайлова. Отец Марин Бошков, архиерейски наместник и председател на храм Света Параскева Петка. Господин Николай Тодоров, председател на Общински съвет Троян. Ръководството на община Троян, ръководители на държавни институции и представители на политически партии, представени в Общински съвет Троян. Уважаеми госпожи и господа, може би няма друг народ, вложил такъв разтърсващ смисъл в думата свобода. 5 века робство, посичан и оцелял, дал смисъл на живота си в едно дело, в една мечта – освобождение. 3 март е не само празник, 3 март е съдба. Днес България се прекланя пред паметните места по нашата земя, защото времето не е изтрило подвига. Славата на героите непреходно преминава от век на век. Днешния празничен ден по традиция издигаме националното, българското знаме. То ще бъде изнесено от военнослужещи във военно формирование 24-430 Троян. Знамето ще бъде издигнато от военнослужещ от формированието и от кмета на община Троян Донка Михайлова. Химнът на Република България ще звучи в изпълнение на представителен общински младежки духов оркестър с диригент Илиян Тодоров. Thank you.